Тържественият концерт по повод 24 май се състоя снощи в Драматичен театър Йордан Йовков. Доктор Горан Благоев припомни, че второто лице на Бога е Бог Слово, а светите братя Кирил и Методий след създаването на глаголицата превеждат първо последното евангелие от Новия Завет, това на свети апостол Йоан Богослов, защото само той открива своя разказ думите «В начало беше Словото». Кметът връчи плакети на изявени педагози. За принос в развитието на образованието с плакет от кмета на общината са отличени. Госпожа Николова, заповядайте. Инженер Славка Илиева Иванова, директор на професионална гимнастия по математическа дисциплина. Плакети получиха още Дора Тодорова, директор на детска градина Зорница, Пламен Пенчев, помощник директор в математическа гимназия, Русица Фурнаджиева, учител по математика в езикова гимназия, Иванка Полименова, учител по география и икономика в училище Ботев, Маргарита Манева, млад учител, помощник директор в училище Климент Охридски. Грамоти бяха връчени на 4 детски градини и 5 училища, честващи годишнини. Кмета Детелина Николова поздрави присъстващите с любим свой стих. Аз вярвам в теб съвремие. Дъхът ти неспокоен ми е мил, и в устрема си вихрен своя жребий, за нищо на света не бих сменил. Честит празник, уважаеми педагози, съграждани, и нека заедно усмихнато да посрещнем най-светлия български празник. Аз вярвам, че денят утре ще бъде по-хубав от днес. По предложение на Регионалния инспекторат по образование и на учителските синдикати за почетно отличие грамота Неофит Рилски на Министерството на образованието, младежта и науката са номинирани 4 педагози от Добрич. Това са Юлиана Герасимова, директор на средно-школското образователно училище Свети Климент Охридски, Петя Георгиева, преподавател по химия в ПМГ Иван Батов, Силиан Митев, учител по български език и литература в основно училище Христо Смирненски, Златко Цукова Псутева, преподавател по френски език, езикова гимназия Диалонива. Отличията ще бъдат връчени на церемония на 25 май в столичното 18-то средно общо образователно училище. Заместник-председателят на управителния съвет на Съюза на българските музикални и танцови дейци Русица Бояджиева връчи кристално огърлие на кмета за заслуги към културното развитие на града. Присъжда кристално огърлие за изключителен принос в развитието на българското музикално и танцово изкуство на госпожа Детелина Николова, кмет на нашия град. Уважаема госпожа Николова, искам да ви връча това най-високо отличие на нашия съюз, да ви пожелая много здраве, много нови идеи и сили, за да можете да ги реализирате. Честито! Връчвам го с особена гордост, защото наистина цяла България познава Добрич чрез нейната култура. Приемам го с вълнение и признателност, но мисля, че ще приемете към всички, се обръщам в тази зала и към всички наши съграждани, които не са днес с нас, че това е признание за всички дейци на културата в нашия град. Хората, които с достоинство прославят Добрич в България и по света. Тържеството продължи с празничен фолклорен концерт. Цялата тържествена церемония можете да гледате в рубриката Новини Плюс.